например... Сега се зарежда Да. върста, майстор Богомил на хоризонта. Да. Ще извади един голям дрът полък. Сега. Вижте как Показвам. професионално зареждане на стръп. Тук месото да е навънка, коста мога да махне. Няма така гледате върста, слизате надолу. Обърнете внимание на шапката, драги зрители. Да, пред. Bronson Bor National Park, India, motherfucker. Оттам е. Оставяте върста тук за секунда. Обършите с панелка на Red Sox. Много е важно и на Red Sox. Бу! Вършите за Денис за тип бука. Малко се оплайфа така, няма нищо. Ама да, сега казвам, че Red Sox въобще се върши да ти гръда, тях ги не става от тях. Така обършите ръцете и така, замятате лес много. Хоп, лето да се спитани по същата и по обръщате с това. Види, сега чакай. И като майка и гривата хори бързо се въжено. Хоп, майка обед, я. Да, ето го. Леко, но да не му да опуска. Е малко. Най-малко трима как правях днес, нищо. Много по-добре от покажи борката. Ето и този, и покажи себе си двамата шарани днеска. Така. Практикуваме традиционната практика catch and release. Какво правим в Америка? Трябва да ви покажа. Какво правим в Америка? Чакай, стой така. Леко се откача рибата. Така. Чува се. Каза да доведеш баба си. Да, да доведеш баба си. И това беше One-on-One Pollock Fishing by Богомил Дъбевски. Да. Следващия път очаквайте Big Bass Fishing. От